Ех, как ми липсва абитюренския бал. Да чуеш всички как броят 1, 2, 3 и така до 12. После пак 1, 2, 3 до 12. Добре, че не беше до 30 или повече, че... Не знам. Ех, как ми липса този ден, в който всички са толкова щастливи, толкова мили един към друг. А през останалото време в училище то не беха шамари, псовни, интриги и скандали. Много ми липса този ден, в който всички са с скъпоценни и прекрасни дрехи и рокли, които мама и тати купуват, за да може никога повече да не ги носят през живота си. Но няма проблем, нали? Мама и тати имат парички. Най-много ми липса този ден, защото точно тогава ще си направиме снимка. За първи път. Класа. Ние никога не сме си правили, но точно тогава трябва да си направим една единствена снимка. Как ми липса този ден? Ех, най-вече алкохола и яденето. Но да, съучениците ми липса, да. Липса ми.